цял. Айде, казай. А какво си пил? Какво си? Ядох. Сутринта? Сутринта съм ял една чинийка спагети, после съм ял едно кебабче и това ми беше. Без да е вътре, ама ти вънка ли си? А какво? Пуснете ток. Ток. Какво? Пуснете, какво правите? Какво да? Той си сутия при баща си, при майка си. Няко са тук, няма. Но ти казвам, нали, като сега като съм сам и например, ако си тук с мен и си ходя, какво бе да? Що е тук? Защото е живе.